кон или кон с някакъв недъг, с лоши генни фактори или биологични фактори или нещо, което се опита да ти го пробута, така да наречем, и ти да не го хванеш или да го хванеш и да кажеш, че този кон не става или да е имал такава случка? Ами, редовно се случва някой да се опита, тъй като всеки си гони интереса, това е ясно, но нашата работа е да проверяваме всичко, като рентгенови снимки на конете, ветчеци, прегледи от доктори, история проверяваме в интернет, колкото може да намерим, резултати преглеждаме, отиваме на място, пробваме и се опитваме да избегнем тези скрито-покрито детайли. Не са успяли да ни излъжат, така да кажа. Като цяло в България търсите ли за консултант за покупка или продажба на кон? Да, има. Хората все пак, нищо, че аз яздя в чужбина, успяват да научат за нашата дейност и ни се доверяват да намерим коне за тях. Някои хора от началото, някои хора след лош опит, но като цяло, да, имаме и продажби към България, както и от България навън. Майя, има ли лоши и грозни коне? Не. Не, няма. Лоши коне няма. Те могат да се превърнат в лошо поведение и да имат поведенчески проблеми, но това обикновено е от грешки в човека, който ги е обучавал. Тъй като ти, за да обучаваш коне, трябва да бъдеш и като един педагог и да разбираш тяхната психология и да се стараеш да не добиват лоши навици. На фона на това, което е в чужбина, има ли нещо, което в България трябва у конярите да се промени, което искрено те дразни, което трябва да бъде променено? Ами, със сигурност нивото ни все още е няколко стъпки назад пред другите. Имаме какво да учим. Надявам се отношението към клиентите да бъде променено и да им показваме повече уважение, да им предлагаме повече възможности за инвестиции. Добре, сега ако трябва да си купа един кон или някой, ако има нужда от твоята професионална помощ, трябва да ви намери чак в Испания, да дойде до Испания, да се свържи с вас или как трябва да станат по нещата? Ами, има хора, които идват там да пробват коне, но както споделих вече, правим база в България, очакваме най-скоро време да е готова. Имаме партньорски конюшни в Германия и в Дубай, така че надяваме се да създадем една добре смазана машина, която да може да предлага услугите ни на доста различни локации, удобни за клиентите, така че да могат винаги да дойдат и да пробват новия си потенциален кон. Добре, сега ако примерно търся да ми намериш ефтин кон, който е скача на 1,50 и в същото време да бъде перфектен кадър, който да е с супер генни фактори, възможно е това да се случи? Ние ли търсиме най-ниското? Но за малко пари, нали? Да, наистина това е точно като в Саудитска Арабия. Всеки иска да вземе възможно най-високо качество за възможно най-ниска цена. Но ние опитваме се да направим, разбира се, всичко по въпроса да намерим най-доброто съотношение цена-качество, но понякога наистина е невъзможно спрямо желанието на клиента и дори с пазарене консенсус не се постига. Ние, българите, не сме единствените, които търсят на най-ниска цена най-високо качество, така ли? Не, в никакъв случай. Всеки се опитва. Бих казала, че американците са по-скоро единствените, които не спорят по този въпрос и когато им хареса нещо, просто си го купуват и си гледат комфорта. Има ли поръчка, която не можеш да изпълниш? Искам кон, албинос, можеш да ми го намериш. На каква цена и до колко време можеш да ми намериш и да ми докараш в България, примерно? Ами, за поръчка, която не мога да изпълня, не мисля, че има такава, тъй като независимо от факта, че аз се занимавам с прескачане на препятствия, познавам доста хора и в други дисциплини, винаги бих намерила контакт, който да ти намерим кон албинос. Веднага ще организираме той да пристигне до 1-2 седмици, примерно от Испания, да вече да е в твоята конюшня в България. Тези коне албиноси как ще вирят в България, така да кажем? Добре ли ще им бъде климата тук в България? Ами, те са доста едри, силни коне. Да, нямат много дълъг косъм, тъй като климата в Испания е по-топъл, но съм сигурна, че тук ти ще се погрижиш добре за новия си кон албинос и ще му купиш 2 попони и ще го завиеш, така че да вирее. Ако реша да те покана един конен преход, който е от 4-5 дни, би ли приела това предизвикателство, тъй като не е в твоята дисциплина? Ами, бих приела. Винаги можеш да научиш нещо ново от колегите в другите дисциплини.
Със сигурност ще ми бъде приятно, но тогава ти трябва да ми обещаеш, че след това ще дойдеш на 4-дневен лагер по прескачане на препятствия и ще бъдеш научен на тънкостите в обезката и скачането. Супер. Майя, благодаря ти много за твоето гостуване и се надявам да се срещнем отново, тъй като аз в момента на нашата среща запознах с теб, беше изключително приятно и се надявам да се срещнем отново в Ели на гърба на конете пак. И аз ти благодаря много за поканата и на мен ми беше много приятно. С удоволствие ще дойда да видя и твоите дейности с коне. Благодаря ти.